Мобилни екипи ще помагат на жертви на домашно насилие в Русе и района. Кои институции ще участват в тях и как ще се задействат тези екипи в случай на нужда? Сега ще научим от Ралица Маринова. Рали, здравей отново! Здравей, Мариана. Ние гостуваме на Сдружение Център Динамика, което е в основата на тази идея за тези мобилни екипи. Подробности за начина, по който ще работят те, сега ще научим от управителя на Сдружението, Деяна Димова. Здравейте, госпожо Димова. Здравейте. Кажете ни повече за тези екипи, как ще функционират те и представители на кои институции ще влизат в тях? Тези мобилни услуги са резултат от един одобрен проект партньорство с кауза, който съвместно с Клуб Отворено общество Русе и областна администрация Русе кандидатствахме и одобрен по малка грантова схема на Министерство на правосъдието по норвежки финансов механизъм. И благодарение на този проект нашата идея е да направим едно добро взаимодействие за уязвимите групи хора, включващо насилието основано на пола, на територията на област Русе, като акцента е домашното насилие сред уязвимите групи жени и деца, включващо по-конкретна ромската общност. Колко ще бъдат тези мобилни екипи и как хората, които са станали жертви на домашно насилие, ще се свързват с тях или на кого или къде трябва да се обадят, за да може този мобилен екип да стигне до тях и да им помогне? Към момента в община Русе, тъй като ние сме една от малкото организации в страната, които предоставяме директна помощ на пострадалите от домашно насилие и насилие основано на пола, като имаме консултативен център, който е на проектен принцип, и кризисен център за жертви на домашно насилие с капацитет 8 места. И това дава възможност ние съвместно с областна дирекция полиция и с партньорите, които са ни по проекта, разпознаваеми вече от толкова години работещи на територията на страната, бих казала, и по международни проекти, да можем наистина да достигнем, защото темата с домашното насилие е изключително актуална и сами сме свидетели на случващите се убийства на жени вследствие на домашно насилие. За секунда ще ви прекъсна, за да уточня за нашите зрители, че снимките, които виждат в момента, са част от ваш проект, който реализирахте съвместно с други неправителствени организации в Русе в края на миналата година. Той беше част от световната 16-дневка, посветена именно на жените жертви на насилие. Нали така? Точно така. Ние няколко години поред, съвместно и с областна администрация, и с община Русе, съвместно с две женски организации, Зонта Русе и Сор Оптимис Русе, реализираме тази 16-дневна кампания срещу насилието на жените, които са 25 ноември, който е международния ден за елиминирането на жени от домашно насилие, и 10 декември, това е международния ден на човешките права. И в тези дни, 16, ние реализираме различни инициативи, включващи работата ни по темата домашно насилие и насилие основано на пола, като тази година, т.е. миналата година беше отцветен пантеона в град Русе, в миналата година беше отцветено доходното здание. Проведахме много срещи в различни училища по темата домашно насилие, в Русенски университет. И това е изключително важно, за да може хората, които преживяват домашно насилие, да бъдат информирани и да знаят към кого да се обръщат, а не да следим черната хроника в страната и да казваме поредната убита жена в актове на домашно насилие, независимо, че от 2005 година в България има закон за защита от домашното насилие. Така е, в случаите на домашно насилие органите на реда издават една заповед за защита, която цели превенция от да се случи същото на жертвата, която е на домашно насилие. Вижте какво каза пред камерата ни във връзка с ефективността на тези заповеди началникът на охранителна полиция към областната дирекция на МВР в Русе. По отношение на заповедите, смея да кажа, че в по-голямата си част има резултат от тяхното издаване. За от 82 заповеди, издадени миналата година, ние имаме 5 случая, в които заповед е нарушена. Като говорим 5 случая, тя може да не е издадена миналата година, тя може да е издадена и преди това. За миналата година имаме 5 случая, в които сме образували досъдебно производство срещу лице, което е нарушило заповедта за защита.
Но в общия случай това са лица, зависими от алкохол, от наркотици, които издаването на един такъв административен акт и наказателен няма как да им окаже влияние. Но в основния случай, когато говорим за хора, които разбират какво е издадено срещу тях и не са под влияние на алкохол, наркотици, има резултат. Госпожо Димова, телефон 112 ли е този, на който трябва да звънят жертвите на домашно насилие, за да стигнат до тях мобилните екипи за подкрепа? Ами, аз бих казала да. Това е в невъзможност, когато нямат подкрепата или изход да излязат и да отидат до най-близкото районно управление или да дойдат при нас. Но 112 е единен телефонен за Европейския съюз, така че това е начина, в който могат да се обадят, който също е безплатен, и да потърсят и да кажат, че са жертви на домашно насилие. Да уточним, че екипите обхващат не само Русе, а и целия русенски регион. Колко бързо реагират те след едно такова обаждане? Ами, аз бих казала, че много бързо реагират, защото самия факт, че приетия сигнал трябва да бъде посетен инцидента, който се е случило, аз мисля, че служителите в Министерство на вътрешните работи, конкретно за Русе, си вършат добре работата, и самия факт, че в Русе няма убийство на домашно насилие, и благодарение на услугите, които са разкрити на територията на област Русе, ние изключително много, много добре взаимодействаме и работим съвместно с тях, защото те са хората, които първи се отзовават на инцидента. Да кажем за кризисния център, който управлявате. Там всъщност се настаняват жертвите на домашно насилие. Кажете ни каква е тенденцията. В момента има ли настанени там, и като цяло какъв е профилът на жертвите? Само жени ли са? Ами, като цяло, от 2020 година, когато обявиха пандемията COVID-19, изключително нарасна броя на сигналите на домашно насилие, не само при нас в Русе, но това беше и в национален мащаб. Още повече, че това се отчети и на европейско ниво, също повишаване на случаите. При нас в кризисния център ние сме с капацитет 8 места кризисния център. И само ще кажа, че за 22 година имаме 27 настанени общо лица и деца в пострадали от домашно насилие. В момента колко лица има в центъра? В момента има 3, тъй като това е началото на годината, и ние преди 10 дена изведахме майка с 3 деца. Така че при нас е много динамично. Ако днеска бройката е 5 или 6, утре може да стане и повече. Имали сме случаи, в когато са повече от 8 места, повече от 8 трябва да бъдат настанени, ние никога не отказваме, защото майките са с децата си и те трябва да получат адекватна помощ и подкрепа в лицето на нас, които сме доставчик на тази социална услуга. Важното е, че те имат къде да бъдат настанени и да се чувстват спокойни и сигурни. Благодаря ви за този разговор. Да пожелаем по-малко работа на мобилните екипи и да завършим с един призив към нашите зрители. Ако ставате свидетел или се съмнявате, че някой край вас, приятел, познат, съсед е жертва на домашно насилие, не се колебайте, просто сигнализирайте своевременно компетентните институции, защото знаете, че по този начин можем да спасим човешки живот. Така, Рали, хубав призив отправяш. Наистина не можем и нямаме право да сме безучастни, ако знаем за нещо такова. Не трябва да разсъждаваме по стария начин. Това, което се случва у съседа си, е негова работа, защото сме хора и защото не можем да останем безучастни, когато по-слабите биват мачкани, потъпквани, насилвани физически или психически. Нашата реакция е решаваща. А други въпрос е, че не трябва да се вади бързата реакция и спешните мерки от цялата система за обгрижване и за помощ на тези хора, жертви на насилие, защото грижите за тях и помощта и трудното идва и след това продължава, след като те са вече изведени от дома, където търпят насилие. Благодаря ти, Рали.